Здравейте, приятели, и добре дошли в канала Домашни рецепти с Снежи. Аз съм Снежи и днес съм приготвила кюфтета с томатен сос на фурна. Тази рецепта е наистина много лесна и да ви кажа честно е и доста мързелива. Но преди да започнем, ако не сте се абонирали за канала, можете да го направите сега. Също така ще се радвам да оставите коментар под видеото, а можете да ме последвате и в социалните мрежи, линкове има долу в описанието. А сега нека да започнем с необходимите продукти. Трябват ни 600 грама кайма, една супена лъжица чубрица, черен пипер, сол, захар, едно яйце, 5 супени лъжици олио, една накисната във водичка филия хляб, един буркан доматен сок. Моят е домашен, правила съм го през лятото, но ако нямате домашен, може да ползвате и купен. Също така ще ни трябват и 2 главички лук, половин връзка магданоз, 1 морков, 2 скелитки чесън. И започваме, като си нарязвам по-малката главичка лук. Доста наситно се опитвам да я нарежа, защото нея ще я прибавя към каймата. Разбира се, можете и да я настържите, но аз предпочитам да има парченца. Добавям лука при каймата и продължавам, като си нарязвам магданоза. Него го режа на малко по-едро. И отново го добавям при каймата. След това филийката хляб, която съм накиснала във вода, я отсеждам хубаво. И намачквам хляба отново при каймата, лука и магданоза. След това си добавям чубрицата, както и черния пипер и разбира се солта. След малко ще добавя и яйцето. Моята кайма е напълно неовкусена, месото ми е мляно, така че ако вашата кайма е овкусена, можете да не добавяте допълнително подправки. И сега започвам да си размесвам хубаво каймата. Меся я доста хубаво, стискаме между пръстите си, въртя я на всички страни, за да може всички подправки да се умесят добре, както хляба, яйцето и магданоза също, и да се овкуси много добре каймата ми. Ето вече е готова умесена моята кайма. Умесиха се всички продукти много добре. Сега ще ви я покажа отблизо, ето я как изглежда. И я оставям така да си почине, докато си нарязвам другата главичка лук. Режа я малко по-наедро. Прибирам я в чинията и също така ще си нарежа и моркова. Режа го на купченца. Не много големи. Готов е моркова. И остана да си нарежа само чесъна. Режа го с ножа, тъй като него ще го прибавям суров в доматения сок и не е необходимо да е много наситно, просто да си пусне аромата. Готов е и чесъна. Него няма да го изпържвам, но лука и морковите ще ги изпържа и за целта в дълбок тиган се слагам олио и след като ми позагрее олиото, си добавям само лука и моркова и ще го запържа за не повече от 4-5 минутки, колкото да поумекнат хубаво зеленчуците и да могат да се овкусят. Разбира се, докато се запържа от време на време поразбърквам. И ето сега ще видите как изглеждат вече готови за пържене след 5 минутки. Умекнали са и морковите и лука. Ето да ви покажа как изглеждат по-отблизо. Спирам котлона и си нагласям една тавичка, в която си изсипвам доматения сок. Моя доматен сок е доста гъстичък. Виждате горе-долу и добавям съвсем малко водичка към него да го разретя. На дъното на буркана може би 2 пръста, не повече вода. И сега ще му добавя захар, тъй като знаете, че доматито киселее. И за да не киселее, слагам захар.
Разбира се, слагаме сол, но захарта и солта са на вкус, трябва да опитате. Зависи вашето домати колко е киселинно, колко е солено. Просто това е на вкус, не мога да ви дам точни мерки. Обърквам хубаво захарта и солта да се поразтворят. И след това ще се добавя нарязания по-рано чесън. Добавям го суров, той ще си пусне аромата много хубаво в соса, не съм го запържвала. И след това, разбира се, си добавям и запържените лук и моркови. Запържи ги предварително, тъй като ще вкусят соса много по-добре. И сипвам от тигана всичките запържени зеленчуци. Разбира се, ще се нареса и малко черен пипер, съвсем мъничко. И сега остава да объркам хубаво всичките продукти да се умесят и да ми се доразтворят солта и захарта, които изсипах. Обърквам хубаво с лъжицата. И сега е време да започна да се правя кюфтенцата. Намокрям си леко ръцете и си вземам кайма от готовата смес, която направих по-рано, и започвам да си оформям кюфтета горе-долу с еднаква големина. Ето виждате колко големи ги правя аз, но това пак е въпрос на избор, може и по-малки и по-големи да си ги направите. И започвам да ги редя в тавичката. Правя кюфтенца, докато каймата ми свърши, разбира се. И ги слагам в тавичката в соса. Вече съм почти готова. Остана ми кайма за 2 кюфтенца. Оформям ги и тях. Правя ги в тази тавичка винаги, тъй като ми е идеална по размер. За това кюфте обаче не остана място и ще разбутам останалите малко с помощта на лъжицата, за да му направя място. Ето тук ще го сложа. Направих му място. Слагам го и него. Намествам и останалите кюфтенца хубаво. И остава само да покрия тавата с фолио и ги слагам за около 1 час на 180 градуса в фурната с фолио. А след това, разбира се, ще махна фолиото, но ще ви покажа когато го махам. Захлупвам хубаво тавата с фолиото. От всички страни го намествам, за да може да се закрепи добре, тъй като тавата е стъклена и малко по-трудно се закрепя. И преди да го пъхна във фурната обаче, с върха на ножа ще направя няколко дупки във фолиото, все пак да излиза малко от парата. И го слагам да се пече. Ето, приятели, пекох 1 час и сега ще махна фолиото да видим как изглеждат нашите кюфтета. Виждате, изпекли са се добре. Но махам фолиото и ще ги сложа във фурната за още половин час, за да се запекат и отгоре. Ето вече мина половиния час. Кюфтетата са се запекли отгоре, виждате колкото преизглеждат. Разбира се, ще ги поръсе с малко магданоз за допълнителен вкус. Трябва да ви кажа, приятели, че тази манджа е наистина много лесна и много мързелива, тъй като докато кюфтетата се пекат, вие можете да си свършите някаква друга работа. И е много вкусна. Любима е на цялото семейство. Благодаря ви, приятели, че гледахте тази рецепта. Ще се радвам да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Също така ще се радвам да ме последвате в социалните мрежи. Линкове има долу в описанието. А можете да оставите и коментар под видеото. Всички необходими продукти за рецептата са описани долу в описанието. Желая ви весели празници! Чао, чао и до следващият път!